вие гледате Йоджи, а това е вкусен джапанг. Не се получи, сцена първа, дубль втори. Начало. От доста време насам. Доста време. Има война. Между актьори и режисьори. Ха-ха, аз съм страхващото нещо. Ха-ха. Хей, върни ми го! Понякога актьорите са страшно досадни. И това е позучкан сценарий. Откъде ще знам аз? Сцена първа, дубль първи. Давай! Но вие не казахте начало? Да бъдеш? Или... спрете го, пие ми се дати. Не ми се пие. Джон, довел съм ти някаква група фенове да им дадеш автографи. Я не ме занимайте с глупости, да ви... Плюс 18, плюс 18. Искам да си закупя този буркан, истинскам аз. Не закупя, а купя. Ти си четеш реплики, бе, ти малък. Последна сцена от филма. И приключваме. Начало. Моята библиотека. Имам нова идея. Няма да се с тази стара скучна библиотека. Ще бъде фантастика, приключение, екшън с нови герои. Джони Деп, Брад Пит, Джон Уволнези. Какво? Но ние си имаме този филм от вече 2 години. Майка ми искаше да ме гледа по телевизора. Не! Джон, спри. Ела тук. Защо? Работиш твърде много и ще получиш възнаграждение. Почивай ден, колкото си искаш, даже за винаги, защото си уволнен. И в заключение, не е лесно да си актьор, нито режисьор. Всъщност, много е трудно, още по-трудно и да си красив, колкото мен, така че не знам как се справят тези хора. Чао!